Здравейте, приятели! Продължавам с моите съвети с една от моите любими теми, а тя е връчването на книжата от съда и от администрацията. Причината да направя това видео е, че мой близък се обърна към мене с въпрос: може ли да бъде осъден чрез документи от пощата? Може ли съда да връчва документи чрез пощата и съответно трябва ли да внимаваме подобен род бележки, ако открием от български пощи, трябва ли да отидем да ги получаваме? Аз му отговорих, че може, при което той беше много изненадан. И наистина споделям това пред вас, защото искам да сте много внимателни. Съгласно действащия закон, по който ние работим, гражданско-правните адвокати, може съда има право да връчва документи чрез по пощата с препоръчени писма с обратна разписка, като връчването се удостоверява с вашия подпис на самата обратна разписка. За да не бъда голословна и въобще не желая да ви натоварвам в членове и закони, но все пак, тъй като съм сигурна, че някой ще каже, че нищо не разбирам, искам да ви кажа, че съгласно член 44, алинея 2 от ГПК, удостоверяването на връчването по пощата става с самата обратна разписка. Така. Но нещо доста по-опасно. В Закона за международния търговски арбитраж изрично е записано в член 32, алинея 2: уведомяването се смята предадено и когато получателят е отказал или не се е явил в пощенската станция да получи писмото, ако пощенската станция удостовери това. Така. Тоест, ако, примерно, вие получите такава обратна разписка и считате, че е маловажно, не е важно и не отидете в пощата да си получите документите, има вероятност да са ви пращани документи от съда или от арбитражен съд и вие да бъдете осъдени без да разберете. Много, много внимателно, вече мисля, че се повтарям, но много държа да внимавате на кой адрес сте регистрирани, да имате пощенска кутия, да имате табелки с имената си на вратата и на пощенските кутии. Отделно трябва да се помисли да се даде достъп на самите пощенски служители до заключените входове, чиповете или въобще така да се организират самите пощенски кутии, че връчителите да имат достъп до тях, примерно с процепи на самите врати. Наистина това е нещо много важно. Искам да знаете също така, че всичките актове на данъчната администрация се връчват също чрез куриерска фирма. И тези стикери, които получавате от куриерските служби, задължително, ако видите такава, веднага се явявате в куриерската служба и си получавате пратката, защото ако е данъчно-ревизионен акт и вие не си получите пратката, се счита за връчено и губите възможност да обжалвате на по-късен етап. Сега съгласете се, че всичко се развива, живота се променя, съответно и начините на връчване се променят. Няма как да продължим по стария начин, да ни издирват някъде, където дори никой не знае вече къде живеем. Така че просто, ако искате да съблюдавате вашите интереси, трябва да бъдете изключително внимателни за тези неща. Благодаря ви.